Тези дупки зад мене, цялата скала, ще ги нарека един пещерен комплекс, жилище и обиталище на мечки от памти века. А как така научкахме и как го намерихме, разбира се, не знаехме за него, но не знаехме, че е толкова посещаван. Горските служители, преминавайки в близост, откриват останки, кости и козина от отдавна умряла мечка. Разбира се, те първоначално считат, че това е бракониерски случай, започват да се интересуват, взимат черепа, разглеждат останките, които са от нея, но твърде отдавна е умряла мечката и се наложи и аз да посетя мястото и да разгледам нещата. Миналата зима при обход тук в Габровница намерих крайник на кошута и имаше сняг. Около крайника имаше дири на лисица и тръгнах по подидите на лисицата и стигнах до ето до тази находка, кожа на мечка и скелета. Светъл коса, стара мечка, черепа е долу горското, не че си по зъбите, че е много стара мечка. След дълго и упорито търсене, най-после, след години успях да се докопам до черепа на тази мечка, беше ми предоставен за оглед и за преценка до каква степен наистина тя е била възрастна. Действително, при първия оглед на черепа се оказа, че всички шелове по него вече са достатъчно добре слети с костно вещество, с костна маса, така че както и при носните кости, така и при очните дъги, така и по централния сагитален хребет вече не се виждаха никакви шелови, никакви пукнатини, което говорише за една възраст на животното, далече надминаваща 15 годишна възраст. Вероятно, както аз предполагам, може би над 20 годишна възраст. Тази монолитна черепна кутия, в допълнение може да се каже, че зъбната система, както на горните кътници, които бяха вече с загладени ръбчета и повърхности, така и на долните кътници, на долната челюст, които също са загладени, изтрити, износени до голяма степен и най-вече и част от големите кучешки зъби на мечката, не само, че липсваха, но и тези, които бяха останали, в случая бяха значително износени, счупени. Това се вижда гланцираната повърхност на този горен мечешки зъб. Голямата част надолу, това е неговия корен. Но той беше също така достатъчно износен, за да говори за старостта на това животно. Вече благодарен съм на служителите, които ми дадоха тази възможност да се докосна до този череп, да направя своите преценки и всъщност да потвърда всичкото това, което на терена останките от тази стара мечка доказвах. Това е възрастно животно, което беше дошло и починало в тази своя пещерна гробница от старост. Останали са все още някои фрагменти, части. Това са предимно костите, козината от мечката, обраснала с шума, обосрана с екскременти от мишки, от съсили. Но в крайна сметка най-интересното за мен е, че разбира се, служителите бяха взели вече черепа, ногтите на мечката. Това е единствената екзотика, която остава в нея. Но това, което пък аз виждам в този момент, е също един интересен факт. Това е нейният гръбначен стълб, тазовата кост, ето е тука. Но какво виждам аз на тези прешлини? Тука три от нейните прешлини са жестоко деформирани. Те са не само деформирани, костта тука се е сляла. Това е нещо, бих казал, като
дископатия, ако не е някакъв вид нараняване, в което ние виждаме, че тези три прешлена, ето тук, са залети с обща костна маса. Тя тук не е успяла да движи своя гръбнак. Ето един от фактите, които ме карат да мисля, че мечката е наистина много стара, с нейни си травми, както и при нас хората. И освен тази травма, която всъщност е съществена за едно диво животно, е възможно да имала и някакви други. И в крайна сметка мечката е намерила своя гроб тука. Категорично в тази пещера, според мен, предварителната подготовка показва, че няма животно вътре, но въпреки всичко, вниманието и концентрацията трябва да бъдат на ниво. Какво означава това? При евентуален сблъсък с мечка никой не може да каже, но такъв е моят съвет. Историята, която ни разказва Сенко, е твърде необичайна. Не всеки намира в гората умряла мечка, останки от умряла мечка, тъй като вероятно мечката е умряла месеци преди той да я откри по следата в снега. Месеци или месец, това не може да се твърди точно със сигурност, но близостта на пещерата зад нас, която е обичайно леговище на мечките през зимата, и най-вече на женски мечки с малки, които са раждали тук, ме кара така да разсъждавам и да мисля, че тази мечка познава отдавна тая пещера. Тя не само я познава, но в един момент, когато са извършили дните по някаква причина, която ние не можем да установим сега, тъй като по разложения труп, по останките, по козината, не може да се каже дали е ранявана или нещо друго, а по костите и по износеността на зъбите, действително мечката се оказва твърде стара. Много е възможно просто тя да усеща своята смърт и да се отправя именно към това място, където възможно тя да е била родена преди 20 години и повече, и 30 може би. Възможно тук да е отглеждала своите малки и в крайна сметка тази мечка е потърсила своя гроб или своята гробница тук до тази пещера зад мен. Като гледам, козината е зимна козина. Да. Вероятно вече за есента е била подготвена за зимата, но се е случило така, че тук най-вероятно е... До тук се е стигнали селепи. Благодарение на намерените останки от тази стара мечка, погинала тук не е, а по-скоро сама предала Богу дух на планината, в която е живела. Благодарение на този случай това ме заинтригува изключително и стана така, че когато наближи следващия брачен период на мечките, посещавах мястото, проверявах за следи и
просто предусещах, че тук ще има някакво събиране на мечки, някакво сборище на мечки, мъжки, женски, млади, семейни, които или такива, които вече напускат майките си. И това ме накара да организирам добре така за снимането на мечките в този район, тъй че имах един изключителен успех в тези два месеца и половина, от март до средата на юни, да заснема повече от 10 мечки, които идваха тука. Между тях великолепни, огромни, силни мъжкари, охранени и добре, така с отлична кондиция, женски, по двойки, разбира се, появиха се и такива, които са напуснали вече, прогонени от своите родителки, за да започна самостоятелния си живот, а те пък да се включат в брачните партньорски игри с мечоците. Така че многократно и нощни, и дневни варианти имах на заснимане и имам така удоволствието, бих казал, или удовлетворението по-скоро, да поднеса много от тези кадри на онези от вас, които се интересуват от тайния живот на мечките в гората. И по-точно живота им в района на този, отново ще го нарека, пещерен мечешки комплекс. Посещението на мечите барлоги или леговища не е най-разумната постъпка в планината и изобщо не е за препоръчване за хора, които не са добре запознати с поведението на животното, но така или иначе това е едно определено рисково поведение, което може да доведе и до сблъсък, и то съвсем правомерен, тъй като мечката защитава своята територия, особено онази част от нея, в която тя смята, че се е скрила далеч от човека, живей там, и в случая дори ако е пък родова барлога, тогава положението е наистина, и зависи кой период, разбира се, но положението тогава е действително предизвикателно.